Тогава се шетме и гледаме един, ги пасе едни слона, ги шете, не знам, бяха някои 3-4 слона и го питуваме нещо за път от лево-десно, шо отдех да фатме, за да стигнем до една локация. Он, не го знам, шо не разбра, го фатито един от слон, му изкорна една копа влакна от тука, то слон дури, зма да бега. Ние викаме, шо направи, и ни даве тия влакните. И я още и чудна, слон влакне на тоби. Дейки в Южна Африка или на Бродове, стално пушкях некои покойни, шо ми бяха интерес. Вуичо от Америка, Вуичо от Африка. И покрай внуките, Вуичо и така почнава, например, по-възрастните мои приятели, значи веќе насмея да викат Вуичо. И то така остана сега, така да веќе цела Македонија Вуичо. Вие бяха канцелари, се затвори този бизнес и се умаваме шо да се отвори, каков бизнес това и одлучиме да пробаме со кафич. Баш пробаме со домашен мебел, со фотели, со такви некои домашни столове, кога ги се чуваме, праваме некои, комбинираме всекакви. Това лафно да кажем, това беше 95-та година. Ние сме тук с идеите за забави и за въобще така. Ама повече, значи, самите приятели сега правят атмосферата. И аз не одам от продавниците и да бъркам идея, за да вземам някой инструмент, за да го откладам тук, па да направим нещо от това. Обично може да одам дома с някои предмети, що са, да кажем, неизкористани, па да вземам, да се оставам някоя било. Претежно Габи, она е скоро се най-много ми помага, ама и са мои идеи. По-лани имаше тук една сателитска антена, що обърнах на опко и кладем лустър, бех и кладел, ама она още функционираше, значи съместише лево-десно на страна, кога беме с едно копче и баш имаше един. Толкова беше нещо се разположил, бая беше въпнал некоя и играяйки над сателитската антена, а ние отзади му въртаме, знаеш, и он е така, и он мислише он е то, шо мърде некак телепатски. Се пукна от смея. Аз работах в Аполония, значи този период, когато си дойдех от Африка, в Аполония казино, бех там зафатен. Значи, яко го направим кафичо, значи пак го работа, значи друзи люди. Не бех присутен. Един от свободни денове, така изпагях като гост. Голема борба беше първо да се влезе в казиното в Аполония. На работа. И само що се деси тая работа, почнаме с работа 1-2 месеца, че толкова напори, школи, учения, тогаш беше в казино да влезеш, голямо нещо за нас. И добиваме работа, почнаме с работа, Гърция, ембарго и кладе на Македония и казинта нема гости. И едноставно за нас немше веќе работа, не изпуштия, беше голема криза за било каква работа. И неколко души от Гевгелия, па случайно отидеа в Южна Африка, се изконтактираме с них и викат, елайте, има тук казина, малечки, нелегални. Може веќе да се најде работа и много интересна земја.
И така, аз стигнаме до Йоханесбург, начека на автобуска и това баш ги взимам куфърто да ги, се наведнам да ги изкарам от автобус и отзади една клоца, най-сладката клоца ще беха изделал в живота. Тия другарата фрази на клоца и аз, добре, тук се наидем. И он има веќе некои смешта и одех тамка, ајде почнаме заедно да плакне. И убаво, веќе уште вториот ден наидех работа. По тия нелегални казина евреите ги држа. И взимаме некои скромни платички, за да преживееш. Запознаваме една по-стара жена, она отвори казино, то беше в една явна кухня. Що за нас исто беше веќе пак много интересно. И одме тамка и до душа тия проститутките ще се вика и колешки, они си работа едно, ние тук по маста ги учаваме как да делят блек джек, па станаме и приятели. И ние много спреманих заработаваме много по-малко, они дека. И начастува. И не поминава некои 3 месеца, донеся закон нещо и ги затвория тия нелегални казина и останаваме без работа. Без работа, после беше толкова тежко, не можеш да си платиш, няма кой ти помогне. Можеш да платиш ни стан, ни да си купиш ядене. Имаше една ситуация от Гевгилия, едно дете и они дойдял. И после бая души дойдял в Южна Африка, нека се дружаме. Предрак се вики, он научил на Ядран да плете и мийна сужица и лънчина да прави. И това беше нещо да заработме за една консерва фасули. Толкова, булки, като гледаме, ще продава, да кажем, на пазар от слънците, гледаш булка, гладен ти се яде, немиш парички да купиш. Няма. И Предрак направяше 2 лънчина или 2 обечки, една, другия ден дойде с едни обечки, ущо загноено цяло и беше от то теле. Гено от тебче. Предрак, например, си дойде и много от них, кой има повратните карти, ще им важа, а се върна. На нас не изтича и повратни карти и се. Дома беда, не може да ти пущат нищо. Динар. И в последен момент, веќе последните неколко, ще се веќе парички, ги вземаме с едно комби, отдемо в едно големо казино. Толкова влеземо внътре, като и Джерика му се завърта в Нью-Йорк на този църтен. Така. И кога видеме, викаме, тук нас да напримат, няма шанси. А рано питаме за работа, не пробава как работим, гледа, добре, спремани, сечме, шуткиме. И айде ни кажа, елайте, викендки идите, ги ви даваме пари. И първият викенд, че го изработиме, кой ни платил в понеделник, като видиме парички, вау, демо, първата сендвичара се наядеме. На кучето му вземаме купанчиня, грейнят он го души с нас. После ни даде и смещай, и се, и после се забравиме пари видяйки, значи веќе после почнаме луксузно да живеем. Там веќе Габи ја запознаях, она преко некоја агенција дојдела в Южна Африка да работи и за случајно ми беше комши. Нова во казинто, ма питче нещо за покер, некои правила, ово, оно. Така настана и нашата връзка. И баш одеме на един незаборавен одмор. Што стално си го подсетавме. Ама после 2 години веќе се заситиме со таа работа. И от мега време пак ги отвория тия нелегалните, а тия по-навлеча, по-бяха интересни, коти по-отпущено, пак от една страна. И там работих некои 5-6 месеца. И
Там се засетимо с работа, нещо пари, веки на тия години, па айде бришка назад дома. До 2001 и аз значи бех на Бродаве, па пак се върнах, па одех пак за Южна Африка, от казина работиме. Донесеме от Африка някои калъпи беме наземали интересни. И имаше някои заработки. В Скопие на почетку супер ода и въобще така. Мислям, оти обично и аз съм един от последните установе. Той е шо до вечерта късно, аз съм на работа. И после как станувам, Сулу как се видим от дневната, он е супер момче. Одма нещо, шо му чуял, он е много вицка, саке да кажу вица, шо най-нови или било, шо да ми направя някаква смея. И со него малце млабет там вамо и припреми вървам по набавки за кафичето. Сега кафич, по-нанаки, пак казино. Маси има. Чекме закона да се смеем. Сега моментално сме в апартхейт. Значи ние църниците македонци ствари не смееме да правим някои такива бизнеси. То може да бият само странци, като ние ще беем в Африка, нели? Чим си от Македония, в Африка добиваш работа, ако си от Африка, нема. Исто тука, чим си от Македония, не бе, ако си от Австрия, добро е, са по-волности, значи да има странски инвестиции от страна на, нали, да не бидме ние тия ще се сбогатеем или работим. Разкажу най-сински приказки, не измислям, защото доловам кажу, минче.